На 8 януари 1878 година Казанлък получава дълго жадуваното освобождение. На тази дата в града започват преговорите, довели до подписването на Сан-Стефанския мирен договор. Тези знаменателни събития бяха пресъздадени 140 години по-късно от членове на Национално дружество Традиция, актьори от Общинския театър Любомир Кабакчиев, читалищни и фолклорни формации. Официални гости на честванията бяха председателят на Народното събрание Цвета Караянчева, Старозагорският митрополит Киприян, областни управители, депутати, кметове и общински съветници. България ще бъде свободна! Честванията на 140-та годишнина от освобождението на Казанлък от османско владичество завършиха с тържествена заря проверка. Историческите събития не са само повод за скръб. Историческите събития са и повод да бъдат преосмислени, да намерим своята национална кауза и национално обединение, да помним миналото, но да слагаме железни темели за бъдещето, да бъдем обединени като народ, като нация, да гледаме напред. И така както Казанлък е в центъра на България, така и България през следващите 6 месеца ще бъде в центъра на Европейския съюз. Днес е денят, в който трябва да сведем чела и да признаем заслугите на руските войни, на българските опълченци и на всички, които освободиха Казанлък. Но трябва и да сведем чела за онези старци, жени, деца, които бяха изклани в манастира на Казанлък. В края на тържествата заря освети небето над Казанлък.